Здравейте, драги приятели! Вие отново сте с предаването на Риболов в България. Днес ще ви представим риболов на пастърва. Гост предаването е Васко Василев. Той ще ни обясни някои тънкости в риболова на пастърва. Надявам се да останете доволни след като изгледате филма. С застудяване на времето ще ви показваме риболов на хищници. Знаете, че риболова на мирни риби в зимния период е малко пасивен. И затова ще наблегнем на този риболов. Здравейте! Радвам се, че отново съм гост на предаването Риболов в България. Целта ни е американски пастърви. Както знаете, има съществена разлика от това, когато рибата се лови в река и когато рибата се лови в затворен водоем. Американката е доста голям хищник и доста стръвно атакува различните видове примамки. Надявам се, че ще има тръпка и ще останете доволни от риболова. Единственият недостатък на американската пастърва, дъгова пастърва, е, че тя не може да се размножава в нашите естествени условия, но за сметка на това е страшно голям хищник и дори е малко като вредител на фона на другите риби, защото тя изяжда абсолютно всичко, каквото има в нейната територия. За сметка, примерно, както сивена и балканската пастърва, те могат да се размножават естествено в нашите водоеми. Американката не може това нещо, макар че има спорове и мнение, че все пак е имало случаи, когато има някаква възможност тя да се размножи естествено. Говорим за река Чая, но данните са много стари. Спрямо сивена, може би той е най-удачният вариант за зарибяване, но той е, може би, 2 пъти по-голям хищник от балканката и от американката. Той може да се размножава в естествени условия и в България. Даже имам колеги, които са ми споменавали, че на един вир, един сивен го фащат от порядъка на 2 и 3 пъти едновременно. Хвърля се, хваща се, пуска се и отново се закача. Сега ще пристъпим към риболова днес. Ще ползвам различни видове блесни и воблери. Пръчката е 2,40, акцията е 8,40 грама, значи може да ловим с по-мека пръчка. Но в случая мисля, че тук за тази ситуация тази пръчка е най-удачният вариант. Макарата е спинингова. Заложил съм на по-финта към 0,20 и надявам се да имаме успехи. В течение на риболова ще пробвам различни видове блесни. Имаме добър комплект набори воблери. Да видим кой ще е най-удачният вариант. Рибата ще бъде най-стръвна и активна. Здравейте и от мен! Колегите ще пробват риболов на пастърва на изкуствена примамка. Аз ще опитам с естествена стръв бял червей. Предполагам, че ще има резултат на този риболов. И сега ще направим 1-2 замятания да видим какво ще се получи.
Сега хванахме няколко риби. Рибите са на гъсто. Сега ще смена примамките. По-скоро ще сложа един воблер. Ще махна стандартната блесна. Първоначално пробвахме с Мепс Аглия 1, бяла, но имаше удари, но риба не се закачи. При смяната на тази блесничка на Пантер Мартин веднага се захвана риба. Но сега искам да сложа воблер, който ще бъде без контри, за да мога да наранявам минимално рибата и така да си тестваме примамките. Това е интересното на този риболов. Когато има риба, може да тествате различните примамки, да видите коя е по-уловиста и коя е по-успешна. Това е воблер на японската фирма Жакао. Те наречени Тини Фрай. Както виждате тройките, значи те са без контри, за да можем спокойно да си откачим рибата, когато се наложи и да не я нараняваме и искаме рибата да я запазим максимално. Нямаше особено ефект от този воблер. Ще пробвам от този тип малки воблерчета, да видим дали ще има резултат. По принципно, значи, този воблер на Рапала и този са най-резултатните, че говорим тези двата, най-резултатните за пастървана специална доспад, особено на тролинг на лодка. Има и разцветка. Тази, сега ще пробвам нещо от този сорт, което имитира американка, да видим дали ще се увенчаем с успех. Значи сменяме в момента на едно по-малко воблерче, да пробваме дали ще има успех, понеже с воблера на Жакао нямаше особено удари. Тестваме да видим как ще е тази примамка. И на този имаше два удара, сменям друг. Сменяме блесничката. По желание на Иво Георгиев ще изпробваме тази блесна на Пантер Мартин, ярко-зелена, дано имаме успех на нея. Вижте къде сме я закачили, въпреки не е в устата, но пастървата е проявила доста интерес към тази блесничка, която роди интерес на нашия водещ и режисьор Иво Георгиев. Пускаме ни рибата веднага, защото нямаме време за губене. Още една красавица. Явно блесничката се оказа доста ефектна. Тази блесна беше на Иво. Това е един от неговия любим тип риболови. Виждате, като имате възможност и примамки в кутията, може да за всяка ситуация да сте готови, да може да пробвате и да сменяте. При всички положения, когато има риба, ще се увенчаете с успех. Ицо не е силен в риболова с спининг, затова му дадах да лови с естествена стръв, а аз ще пробвам с изкуствени примамки. Тук ще му дадем един боец да ги разкости.
Айде, успех! Мерси. Аз като прохождаш спинингист, се опитвам в момента да хвана някоя пастърва, а сега не ми се отдава. Обаче съм тъп и упорит. И аз като начинай спинингист, изкарах късмет и лових тази красавица. Да побързаме да я пуснем. Уважаеми зрители, имах и аз честа удоволствието да смина камерата с този много хубав тъкъм. Успях да фана една пастърва и по най-бързия начин ще се опитам да я върна във водата, за да може и други да изпитат от магията и тръпка.